Приключение в планината. Всяка събота сутрин Джон тръгва на поход в планините близо до града си. Той обича свежия въздух, високите зелени дървета и звука на пеещите птици. Един слънчев съботен ден, Джон се събужда рано, облича си туристическите обувки, пълни своята бутилка с вода и опакува малък раница с закуски и карта. Днес планира да изследва нов път, по който никога преди не е ходил. Джон кара до началото на пътеката в планината и започва своя поход. Пътят първоначално е ясен и лесен. По пътя вижда диви цветя и чува мекото шептене на листата, когато ятърът духа. Джон се чувства щастлив и свободен, докато върви. След известно време, пътят се разделя на две посоки. Едната е гладка и равна, а другата е стръмна и камениста. Джон решава да поеме по стръмната, камениста пътека, защото обича предизвикателствата. Докато Джон се изкачва, въздухът става по-хладен и гледката се превръща във все по-красив. Той спира, за да си върне дъха и се оглежда. Планините са спокойни и тихи. Изведнъж Джон чува меко мърмурене. Заинтригуван, той следва звука и скоро стига до малка поляна. В средата на поляната има стар дървен мост, който пресича малък поток. Под моста красива водопад се спуска от висок камък в чист басейн. Водата блести на слънце, а звукът на водопада е като нежна песен. Джон седи на камък близо до водопада. Той пие малко вода и си похапва закуска от раницата. Докато се отпуска, вижда малка, златиста рибка, която плува близо до ръба на басейна. Рибката се движи в елегантен кръг, преди да изчезне зад камък. Джон се усмихва на простата красота на природата. Точно тогава Джон чува меко лайване зад себе си. Той се обръща и вижда малко, приятелско куче. Кучето е каджаво с бели петна и весело маха с опашката си. Джон е изненадан, но радостен, че вижда кучето. То се приближава и сяда до него. Джон дава на кучето малко от своята закуска и гугъл нежно. Джон се чуди на кого принадлежи кучето, защото на поляната няма никой друг. Изглежда, че кучето е изгубено. Желайки да помогне, Джон извиква тихо: "Хайде, малък приятелю, да намерим дома ти." Кучето лае весело и води пътя, докато Джон го следва по пътеката. След кратка разходка, Джон и кучето пристигат до малка къща близо до края на гората. На верандата стои възрастна жена, усмихната топло. "Благодаря, че ми върна кучето," казва тя. Той избяга тази сутрин. Джон се чувства щастлив, че е помогнал и разговаря с добрата възрастна жена за няколко минути. След като се сбогуват, Джон продължава похода си към главната пътека. Приключението му в планината е било изпълнено с изненади и милосърдни моменти. Докато се връща у дома, Джон се чувства горд и щастлив, че е помогнал на някого и е прекарал прекрасен ден сред природата. Where does John go hiking? A. In the mountains near his town. B. In a faraway forest. C. On a beach. The correct answer is A. In the mountains near his town. What does John pack in his backpack? A. A sleeping bag and water. B. Snacks and a map. C. A tent and a compass. The correct answer is B. Snacks and a map. Which path does John choose on his hike? A. The smooth and flat path. B. The narrow winding path. C. The steep and rocky path. The correct answer is C. The steep and rocky path. What does John find in the clearing? A. An old wooden bridge with a waterfall. B. A hidden cave. C. A large ancient tree.
The correct answer is A. An old wooden bridge with a waterfall. What does John do with the lost dog? A. He ignores the dog. B. He helps the dog find its owner. C. He takes the dog home with him. The correct answer is B. He helps the dog find its owner. Забавен ден на ски. Всяка зима Лиза обича да ходи на ски. Днес е много специален ден, защото тя за първи път ще заведе сина си, Том, на ски. Сутринта е студена и ясна, и двамата се събуждат рано, изпълнени с вълнение за предстоящото приключение. Лиза приготвя топла закуска за Том. Те седят заедно на кухненската маса и говорят за забавния ден, който ги очаква. Том носи новото си червено яке и синиски панталони, а Лиза е облечена в топло палто, шапка и ръкавици. И двамата изглеждат щастливи и готови за деня на пистите. След закуската, те се качват в малката си кола и тръгват към ски курорта. Пътищата са покрити със сняг и гледката е красива, високите дървета са обсипани със сняг, а небето е ясно и синьо. Когато пристигат в курорта, Том се чувства малко нервен. Мамо, какво ако падна? Пита той тихо. Лиза се усмихва и казва: няма проблем, Том. Ще бъда с теб. Ще учим заедно и ще се забавляваме. След това се качват на ски лифт, който ги отвежда до върха на планината. Лифтът се движи бавно, а оттам могат да видят цялата долина. Лиза показва с пръст към зелените дървета и блестящия сняг, докато Том се възхищава на гледката и започва да се вълнува. На върха, Лиза показва на Том как да стои на ски и обяснява му как да се движи бавно, как да завива и как да спира. Том слуша внимателно и тренира на малка, лека писта. Първоначално, Том се движи нестабилно и е малко уплашен. Той пада няколко пъти, но Лиза му помага да се изправи всеки път. Браво, Том, казва тя с топла усмивка. Постепенно Том започва да придобива увереност, той скира малко самостоятелно, а усмивката му става все по-широка. Лиза е горда със сина си и се радва на всеки миг, прекаран заедно. През цялата сутрин те прекарват времето си на леки писти. Смехът им се разнаша, когато Том издава забавен звук, докато се плъзга по снега, а Лиза аплодира, когато той се справя добре. Понякога спират, за да се насладят на свежия планински въздух и да наблюдават летящите птици. Снегът е мек, а светът е тих, освен звука от плъзгащите се ски. След няколко часа ски, те решават да си починат. Сядат на пейка близо до хижата и се възхищават на зашеметяващата гледка, слънцето грее ярко, а планините в далечината изглеждат величествени. Том казва: обичам ски, мамо. Това е най-добрият ден. Лиза го прегръща и отговаря: толкова съм щастлива, че преживяваме това заедно. По-късно те се връщат в хижата. Топлата и уютна стая е пълна с весели хора. Влизат в малко кафене и поръчват горещ шоколад. Шоколадът на Том е украсен с маршмелоу, а този на Лиза е богат и кремообразен. Сядат на малка маса и се наслаждават на напитките си, докато обсъждат забавните моменти от деня. Когато денят приключва, Лиза и Том напускат хижата с големи усмивки. Те се връщат у дома с колата, уморени, но много щастливи. Том вече мечтае за следващата възможност да скира. Това беше прекрасен ден, изпълнен със сняг, учене и любов, ден, който ще остане в спомените им за дълго време. What is special about this skiing day? A. It is Tom's first time skiing. B. They're visiting a new ski resort. C. It is Lisa's birthday. The correct answer is A. It is Tom's first time skiing. What does Tom wear on this skiing day? A. A green jacket and black ski pants. B. A red jacket and blue ski pants. C. A yellow jacket and white ski pants.
The correct answer is B. A red jacket and blue ski pants. What does Tom ask his mom? A. Can I ski alone? B. Will you go with me? C. What if I fall? The correct answer is C. What if I fall? What do Lisa and Tom do during their break at the ski lodge? A. They take a nap. B. They sit on a bench and enjoy the view. C. They take another ski lesson. The correct answer is B. They sit on a bench and enjoy the view. What do they order at the cafe in the lodge? A. Coffee. B. Tea. C. Hot chocolate. The correct answer is C. Hot chocolate. Приключение през зимата. Алис и Бен са двама добри приятели. Живеят в малък град. Една студена зимна сутрин те решават да отидат на изследване в снежната гора. Въздухът е свеж, а снегът е гял. Те са развълнувани да видят нови неща и да се насладят на красотата на зимата. Алис носи топло червено палто, мек шал и чифт дебели ръкавици. Бен си облича синята якета, топла шапка и здрави бутуши. Опакуват малка раница с няколко закуски, бутилка вода и карта на гората. Преди да тръгнат, те споделят бърза закуска в къщата на Алис. Усмихват се един на други, казват: днес ще бъде голямо приключение. Срещат се на ръба на града и започват да вървят към гората. Земята е покрита със сняг, а дърветата са облечени в блестящо бяло. Докато вървят по снежната пътека, забелязват следи от животни. Гледай, Алис, следи на заек, казва Бен щастливо. Те следват следите за кратко разстояние и се чудят къде може да се крие малкият заек. Скоро стигат до малко замръзнало езеро. Ледът е ясен и гладък. Езерото изглежда като голямо огледало, казва Алис. Бен се съгласява и добавя: то е красиво и спокойно. Решават да седнат на пейка близо до езерото и да похъпнат. Наслаждават се на топъл шоколад от термоса, който Бен донесе. Горещият шоколад им дава усещане за уют и ги прави щастливи. След почивката си, Алис и Бен продължават да изследват. Те вървят по-дълбоко в гората, където дърветата са високи, а тишината спокойна. Забелязват шишарки на земята и слушат мекото шумулене на ятъра. Изведнъж чуват шум в храстите. Спират и се оглеждат внимателно. От храстите излиза малко, страхливо еленче. Еленът ги гледа с големи, нежни очи и след това бяга в гората. Алис и Бен се усмихват, почувствали се щастливи, че са видели Елена. Продължават да ходят, докато не намеят малък хълм, покрит със сняг. Решават да се изкачат на хълма. Изкачването е малко трудно, но си помагат взаимно. Когато достигат върха, виждат великолепна гледка към снежната гора и града в далечината. Небето е ясно и синьо, а слънцето кара снега да блести като диаманти. Когато следобедът дойде, приятелите започват да се връщат у дома. Говорят за всички чудесни неща, които са видели по време на приключението си. Спомнят си следите от животните, замръзналото езеро, страхливото еленче и красивата гледка от хълма. Чувстват се щастливи и горди от деня си. Накрая, когато настъпи вечерта, Алис и Бен достигат до града си. Сбогуват се с топли прегръдки и обещават скоро отново да отидат на изследване. Това беше ден, изпълнен с приключения, приятелство и магията на зимата. Те се връщат у дома с топли сърца и много нови спомени от зимното си приключение. Where do Alice and Ben decide to go on their adventure? A. In the snowy forest. B. To a sunny beach. C. To a busy city.
The correct answer is A. In the snowy forest. What does Ben wear on his adventure? A. A red coat and thick gloves. B. A blue jacket, a warm hat, and sturdy boots. C. A green sweater. The correct answer is B. A blue jacket, a warm hat, and sturdy boots. What do they see when they reach the top of the hill? A. A small frozen lake. B. Animal tracks. C. A magnificent view of the snowy forest and the town in the distance. The correct answer is C. A magnificent view of the snowy forest and the town in the distance. What do Alice and Ben enjoy during their break by the frozen lake? A. Warm chocolate from a thermos. B. A sandwich and fruit. C. A bowl of soup. The correct answer is A. Warm chocolate from a thermos. How do Alice and Ben end their adventure? A. They return home in silence. B. They say goodbye with warm hugs and promise to explore again soon. C. They get lost and have to be rescued. The correct answer is B. They say goodbye with warm hugs and promise to explore again soon. We hope you enjoyed these Bulgarian short stories. If you're looking to improve your Bulgarian language skills, check out the following educational materials available for sale on Amazon. The books range from A1 beginner level all the way to C1 advanced level for more experienced students. We also have the Easy Bulgarian Phrase book, which features over 750 everyday phrases for Bulgarian language learners. And keep an eye out for more Bulgarian language videos on Sebastian's channel, and be sure to like and subscribe.